Известността на даден човек е право пропорционална на глупостта му. Ало, какво си ми пееш? Какво става? Готови сте за трак? Аз съм MC Помия. ВЕЦ-то ми е много по-добро от ВЕЦ-то ти. Моята столична изисканост няма никакво сравнение. Бия ги по визия, по клас и поведение. Че викът ми на дувка е просто съвпадение. Само за няколко дни силистренската дива стана мега известна с клипчето и по мой адрес. За него знае Куцо, Кьорово и Сакато. Както ви обяснявах. Само Сакатото липсва, но за това ще се погрижа аз. MC Помия, бъдата страшна. Кво? Нещо каза ли? Обсъждаме си домашното по български, че няма проблем. Аха, готнахте си граматиката. Предполагам, че съм човекът с най-бездарно избраният хип-хоп псевдоним на всички времена. Като изключим Soulja Boy. Градския генет, йоу, MC Помия. И не забравяйте туалетната хартия. Екстра! Тък му като си мислех, че няма да били в окръжението ми. О, Бебс. Гледай, какво интро си направих за новия клип. Да кажеш нещо? Явно нищо. Какво ти е? Не ми се обяснява. Каквото и да има, сигурен съм, че малко мартини, хубава музика и отбрана компания биха го оправили. С това последното ме загуби, честно. Не, сериозно. Нашите празнуват 1050-та си годишнина, така че къщата е свободна. Като се замисля... Няма какво да мислиш, правим го. Какво става? Бивам. Сега малко се нерви. Що? Все тая. Искаш ли днес да... Да не е заради Градския Кенев, Шева Запана, MC Помия. Напиках се от смях. Яре тогава към Градски. Чакай. Ебавам се. Какво се ебаваш? Нещо ми е тъпо. Пътя на тебе ти е тъп от понеделник до петък. Събота и неделя по 2 пъти. Соф, Какво? ще дам парите, само не ме убивай. Теб няма да те убивам, не и за сега. Чувствам се пренебрегнат. И с какво съм заслужил това? Човек ме разкапания ден беше, разбираш се, някакви смотаняци в коридора ми се подиграваха. На мен! Май трябва да влизаме в час. Първо това в клас, после се скарахме с Йоан и цялото заради тази драма с клипчето на тази коза, което е правилно с камерата 80-те, казвам ти. Чуй се, бе. Чувам се, просто не е честно. И какво ще изкажеш на госпожата? Само не мога да разбера кога те смениха с Рубинята и Изаура. Каква Изаура, бе? Ти нещо не си в час. Да, не съм в час, изпуснах историята заради твоите сълзливи истории. Така. Доколкото разбирам, Селинджер е забравил къде е мястото, а ние като служливи другарчета ще й помогнем да си припомни. Виж ги, бе. Пижо Пенда и как се ика. Какво става Тупак? Или по-скоро да ти викам Тъпак? Той е псевдоним, не е ли твоя? В смисъл, ти държиш на патентите. Много ти порасна работата, бе. Оставяш се опрази селянката. Само не знам коя е селянката. Моля? Май забравихме за иерархията в училище. Солетка. Отвори се още един път устата и ще напъхам пора в нея. И не говоря за смохото с очилата. Хайде да видим. Окей, аре ако сме приключили с комедийката, да си ходим.
Миличка, в така комедия ще вкарам, че ще ти се тъжни живота. Давай. Нали? О, дебела. Какво става, бе, хора? Нещо да не съм напълняла. Империето отвръща на удара. Ето, виж. Здравейте, драги съселяни! Аз съм Де Бела и сега ще ви изпълня химна на моя роден край. Вас държа, че ни се сещате кой е. Какво е това? Силистра, град най-хубав на света. За нищо никога не ще те заменя. Макар да ходих надалеко, в столица даже зърнах тоалетни еко. Тържествено и гръмко заявявам, че няма по-добро от селското клекало. А само там съм истинско акал.